Здравейте хора и добре дошли в ново видео, където днес отново говорим на български, защото днес ще снимаме Back to School Prep. I don't fucking know. Значи ще ходим да си пазарим за училище. Ще направим един деклътър на цялата ми стая, защото не изглежда добре. Трябва да се препернем за училище, защото Clean Space, Clean Mind... Това ли беше? Не помня. Както и да е. Значи, аз просто не мога да функционирам, когато стаята ми е в някакво такова меси състояние, защото тя не е мръсна в момента, тя не е разхвърлена чак толкова много, но е меси, което ме напряга. Аз, когато уча, не може да е меси просто около мен. Така че, това ще правим днес. Но да, на български видеото, защото ще ходим да пазарим по магазините и ще е малко awkward да плямпам на английски, а пък половината хора ме познават тук. И е някакво като Bitches Bulgarian. Why she yapping in English? Може да не ми знаят канала и просто да не знаят, че това е нещо, което правя. Така че, да, просто те сме на български и без това така се чувствам. Не знам защо. Но това интро отново става мега дълго, не мога да ги правя тези интрота, не мога. Така, няма значение. Но сега так му се обляках. Фит. Не знам колко ще ми видите босите крачета, за това. Keeping the dogs in. So, забравих какво ще да правя. Да. Значи, сега в момента трябва да си обуя чорапите, защото съм боса. Това защо ви го казвам, нямам представа. Както и да е. Трябва да се обуя и отиваме да обиколим абсолютно всички магазини, които разполагам, които са около мен, защото аз имам привилегията да живея на центъра и много ми е хубаво. Така че, защото аз не мога да пазаря само от едно място. Аз трябва да видя какво предлагат всички магазини, всички просто... Много хора ми се смеят, много хора ми се чудят накъла. Добре, как така, че се ходи на училище и ги смисля, нали... Как мога да се вълнуваш за това нещо, лятото се отива, няма повече слънчака, няма повече глупости. Аз на слънчака не ходя, първото, което е. Второто, което е... Какво правите с това цялото свободно време? Наистина не знам. Смисъл, окей, ще излезете един месец, ще се забавлявате, джиджи-биджи, дискотеки, там, каквото правите, не ви знам. И какво правите толкова много време, че не ви става скучно до толкова, че да ви се доходи на училище? Наистина не знам. Така че никой да не ми говори, ти си луда, ти си зубър, ти си не знам си какво си. Shut the fuck up. Буквално. Но да, отново взехме да япваме както обикновено. Затова, let's wrap it up. И да отиваме да харчим парички. Това звучи толкова отвратително. Отиваме да се снабдим с нови учебни пособия и материали. Окей, чао. Разбира се, няма как без едно сладко латенце. Сега чем да посетя мама на нейната работа, да я изненадаме. И после чема на пазар, защото още ми е рано за пазар. 12:30 е. Окей, първата ни спирка е Кик. И защо гланца ми изчезна? Безследно изчезна. Сега влизаме в Кик, ще видим какво ще намерим там. Общо вето, знаете ли какво? Ще се напазиря и после просто ще ви направя един хол, като се прибера, защото няма смисъл да снимам в магазините. Не знам, ако намеря нещо яко, ще го снимам. Иначе просто ще мина тук, ще мина през Пепко, през Инджи, който е един... Хората в Димитровград знаят какво е Инджи, ама хората извън него не знаят какво е Инджи. Инджи е горе-долу нещо като Димитровградският Таргет. Малко така. Нещо подобно. Но да, ето тук сме. Така че да, ще се видим после. Сега ще се разгледам, ще видя какво ще взема. Аз невероятно тенджи ще взема повечето работи, но... Yes, be right back. Окей, апдейт. От Кик не взех нищо, понеже нямаше точно приспособени school supplies. Бях просто тефтери и така нататък. Отиваме сега в Пепко, където бяха повече. Така че това ще го видим сега там. Добре, толкова ли съм интересна на хората, когато ме видя, че си няма да говоря на телефона? Апдейт номер 2. И в Пепко имаше интересни работи като цяло, но нищо, което бих взела. Затова сега отиваме до Енди. Ами хора, както казах и както мислех, Енди 3 път беше най-съксесфул от всички. Какво е това? Минах и през Лили, накъпих си толкова много работи. Изхарчих парите, които бях казвала, че ще изхарча, така че съм доволна, сърцето ми е мирно вече. Сега е време за холът, който обещах да направя. Значи, да ви кажа, не е много точно back to school, защото буквално ми трябва буквално тетрадки химикали. Аз имам маркери и глупости и такива естетични неща, още от минали години. Не знам сега какво имаме. Да, това отново казвам.
Не е толкова back to school, горе-долу, ама има back to school неща. Купих си хит протектен за коса, защото моят свърши. За първ път си го сменям. Сега съм с узнаготоби. Преди бях с някакъв друг, забравих как беше, но пак беше такъв цвят, обаче не знам, нещо са го прецакали и много лепне и нещо не ми харесва как работи. Beauty Blender, защото си взех четка за коректора, който си слагам, обаче четката прави черти и опитах да я измия, нали, понеже мислех, че се насъбрал, нали, коректори, затова се е забръчкала така и ми прави черти, обаче то стана по-зле. Така че си взех Beauty Blender, отново пакаде. Ето първото back to school нещо е този малък тефтир, който нека да го анбоксим. Ако се питате защо го имам този малък тефтир, може да ме питате колко тефтири имам, сигурно имам около 20 вкъщи. И мога да ви кажа, че много малко от тях са изписани изобщо. Защото аз просто много обичам да колекционирам тефтири. И сега си мисля, че ще ги използвам за нещо хубаво и никога не ги ползвам. Но това специално си има предназначение и това е да пиша домашните ми в него, защото почти никога не помня какви домашни са ни давали и трябва да питам, като... иначе се води отличничката на класа, която ме питат за домашни, а пак аз през половината време не знам какви са ни домашните, както и да е. Но... Виж колко е сладичък. Много обичам тефтири, бе, хора, не знам. Нека какво ще хванем. Да, четка, обаче... Тази четка обаче е за сенки, защото си купих сенки. Което за мен е нещо много странно, защото аз съм човек, който... Аз се гримирам, да, всеки ден. Обаче, не съм хардкор гримиране. В смисъл, не знам, аз слагам коректор, очна линия, спирала и глан за устни. Това е, аз друго направя. И руш от време на време, и хайлайтер, нали, така по специалните поводи, whatever. Обаче, имала съм преди сенки, пробвала съм да си слагам и сега единствените сенки, които ползвам, е просто хайлайтера ми си го слагам на очите, защото бляска много яко. Но, сега реших да... Не знам защо реших, така просто ми дойде отвътре да си взема. Пък за тази палитра съм чувала хубави работи, няколко човека са ми казали да си я взема. Така, молив за устни. Така, рандъмли червен химикал. Така, друго ново нещо, което никога не съм пробвала и обаче много исках. Това е бордо спирала. Sky High, защото просто това беше единствената цветна, която знам, че е хубава. Чакайте да отворим, аз не съм я отваряла. Бях забравила четката на Sky High. Преди бях с Sky High, сега съм с другата на Maybelline. Даже си купих, сега ще ви покажа, но това е wild. Цвета е много хубав. Да, ето и обикновената спирала. Всъщност е това с черенишкото, но обожаваме тази спирала, много хубава. Ето сега започваме back to school нещата. Хора, това е най-неинтересният хол. Може би най-интересното нещо бяха гримовете, а това е back to school хол. Не знам, това по-скоро беше Лили хол. Другото е... Не знам. Сега не знам дали имам останали тетрадки като миналата година, не проверих. Просто си ги купих, защото е така просто, защото трябваше да направя back to school хол. 7 тетрадки. Щяха да са 10, първо това мислех. Но взех 7, защото другите не ми харесва. В смисъл, значи, за първ път си вземам различни тетрадки от тези, защото... Не знам тези дали ги има навсякъде другаде или само в нашото инди, но аз абсолютно всяка година съм с тези тетрадки. Всеки път. Някакви други сладички, които са много хубави. Вижте ги, запитем си. И много ме харесаха и си ги взеха, защото са много сладки. И вътре са хубави също. И миришат много хубаво. Много обичам. Значи, фun факт за мен, обожавам да мириша хартия, под която и да е форма, колкото и странно да звучи. Обаче обожавам да мириша хартията на книгите. Хартията, когато тестовете, човек, оле, много обичам да мириша тестовете, когато ми дадат тест, просто, особено ако е прясно изпринтен. Изпринтиран. Така, да, изпринтиран и просто го подуша, ми мирише на хартия. Обичам, когато ето такива тетрадки, обичам да душа списания, такива гланцирани списания, също много обичам да душа. А въобще обичам да душа хартия. Странно ли е това? I don't care, просто ми харесва. Хора, това беше хола, другото са химикали. Същия черен си взех като червения. Ето това са ми любимите химикали. Колкото и да са бейзи, ако говорите каквото си искате, но тия химикали много ги обичам. Защото нито са тънки, нито са дебели, обаче пишат много мекичко и мазничко и много ги харесвам. И затова си взех много. Взех си 3, защото аз имам от миналата година. И това са другите, които много харесвам, които също не знам дали ги има освен някъде другаде, освен Fendi, но са на Claro, така че би трябвало да ги има някъде другаде. Но са ето тези и ги обожавам, защото са дебелички. Аз обичам да пиша с дебели химикали. Сега ще деклътърваме цялата ми стая, защото
трябва да се подготвим както психически, така и физически за училище. Психически мога да кажа, че съм готова. Обмислях това видео даже да говоря за някакви такива работи, как да препнем за училище и така нататък, но не мисля, че е много нужно. Или поне на мен не ви. Сега на вас не знам. Обаче, тази година звучи да е толкова натоварена. По принцип, нали, не трябва да е май. Обаче е, поне за мен. В смисъл, аз съм човек, хората, които ме познават, го знаят това нещо. Обаче аз съм човек в училище, който е all-in за всичко. В смисъл, има ли състезание, има ли някаква група, нещо, което се случва извън учебния час само, аз съм там. В смисъл, айде да без клуба по физика, мисля, че. Обаче физиката много ми куца. Ай на хора на състезанията по математика, защото математиката ми куца. Но за всичко останало аз съм там. И смисъл аз да го правя това доброволно, много ме кайф това нещо да го правя, не знам защо и това никога няма да спра да го повтарям, защото много хора скатават или казват, нали, състезания, какво да правят там, хора да учат състезания, не знам си какво си, или пък да знам, някакви такива тъпи, комплексирани изказвания, супер много ме дразнят. Защото буквално аз, повечето ми приятели са точно от тия места. В смисъл, примерно класирала съм се на национално, отивам в друг град, обаче на националното са хора от цяла България, нали? Затова е национално. Запознаш с мега яки хора и тия хора акшели са някакви умни и кадърни, някакво готини, защото си разменяте информация. Те са някакви, примерно, целеустремени, амбициозни и такива, просто готини много. И нали, изобщо под самите състезания, които изискват да пътуваш извън собствения си град или да изисква хора от други градове в твоя град, просто да се запознаеш с хора. Това е много хубаво, защото тези хора не са типичните ти локалки от града, които ще ти плямпат глупости и ще обсъждаш града с тях. Ами, са някакви много интелигентни, не всички, но има доста такива, затова трябва да се търси. Просто е много готино, защото всички отиваме там за едно нещо и е някакво яко е много. Пак и отделно да не говорим за факта, че имам състезателен дух, става ли дума за училище и просто някакси това ми дава допамин по някакъв начин. Защото да знам. Но да, просто никога няма да разбера хората, които отказват на такива неща или пък ми се чудят на това нещо, как нали мога да ходя на тия работи. Защото не ходя? В смисъл, то е мега готино. Всички мразят училище, това си говорих с едни момичета от танците наши, от ходене на народни танци, които също от училище, онзи ден бяхме за репетиция за 15 септември. Говорихме с тези момичета точно за това, че, нали, защото те ми викат, ние чакаме, нали, вече да почне училище, викам, боже, това е за първ път да го чувам, освен някой друг, освен мен да го казва това нещо, защото всичките са като, нали, почва училище. Абе, хора, на вас също ви е скучно, знаете ли защо? Защото вие си го правите скучно, вие отивате там, за да пущате по оградите и да клюкарите и да правите whatever the fuck you do, защото не знам защо, обаче никой не приема училището като място, на което actually може да се забавлява, може да се прави нещо готино, защото, примерно, аз точно като това нещо го приемам, мен е супер готино на хора на училище, колкото и хората да ми се чудят как го казвам това нещо. И защото това пак става твърде дълго. Просто наистина тази тема ми е много съм passionate about it. Буквално се класирах на национален кръг на Олимпиадата по гражданско образование с проекта ми, който беше как да обичаме училище и да мотивираме учениците да обичат да учат и така нататък. Така че don't fuck with me на темата училище, защото на сърцето ми. В смисъл, не мога да ви го обясня това нещо. Аз от малка съм така, мога да ви кажа само, че когато получих първата си петица, и това беше във втори или трети клас, мисля, че беше втори, но края, хора си изревах душичката. В смисъл, малкото аз, второкласничката в мен, просто беше heartbroken от всякъде. Аз просто не можах да приема факта, че имам петица. Петица, брат. Не знам, просто беше... много бях толкова девастирана тогава. И, нали, това ме предвид, че от малка съм така. И, нали, малко хора са така. Пък, не знам, нали, това пък също не е най-правилно, защото аз съм малко... Аз съм си перфекционист в тази сфера, нали, което също не е хубаво понякога, защото стрес левелс просто умирам. Не знам, аз съм от хората, които ще си изревават очичките, като завършват, защото просто... Не знам какво ще правя. Не, че пак няма да уча в университет след това, обаче, I don't know, там е по-различно. Ама, да, просто ми стана носталгично всеки път това, като си го помисля. Обаче, е ново начало, нещо ново не можем нон-стоп да сме на едно място. Аз колкото обичам промяната, толкова ме е страх от нея, толкова и, не знам, просто имам love-hate relationship с промяната, особено с големите промени. Но, we will get over it. Но да, айде сега япинг вече, защото това е 20 минути, това дори не е цялото видео. Знаете ли какво? Това ще ви го направя таймлапс. Как се часа стаята. Примерно, защото
какво да ме гледате колко време си часа стаята? Смисъл, I don't know. Просто исках да направя някакво такова бактиско видео, защото това видео се пада да ви кача точно вечерта преди училище. Снимам го няколко дена предварително, но нали все пак. И просто исках да е някакво такова муди и готино. После може пак да си поговорим за нещо, ако ми текне. Но идеята ми беше да ви мотивирам наистина да почнете училище, да ви е готино да почнете училище, не да мрънкате, защото ако чуваш някой да мрънка, че училище започва, просто ще хвърчат и умрат си шамари, крака, колене и всичко останало. Защото, моля ви, приемете факта, че това е най-интересното нещо, което ви се случва в живота в момента. Приемете го този факт. Ако нямаш училище, вие нямаше какво да правите. Това е. Защото може и да е имало, със сигурност няма да е всеки ден. И със сигурност няма да е толкова eventful, колкото ще ви ако отидете на училище, дали би било за добро или за лошо. Защото даже да ви случи нещо лошо, после ще има да го разказвате, после ще има да го обсъждате, да се вайкате, да се разстройвате, да усещате, да изпитвате емоции, обаче ако е нещо хубаво, ще има да се смеете, да се забавлявате, ако някой пръдне в час или ако някой... Не знам, нещо просто се случва. Случват се неща в училище и училището е това, което вие си го направите реално. И нали повечето хора казват ми как да ме забавям в училище с тия олигофрени, които са там, или с учителите с дъртата по физика, или с дъртата по не знам си какво си. Абе хора, тия хора и те са хора. В смисъл, аз като човек точно дето казвам, че искам да стана учител и ми е мечта от много малка. Аз уважавам учителите, колкото и нали, да са проклети някой път. Обаче никой не ги избира. Не си избираме учителите. Не можем да кажем, искам този човек да ми е учител и това е. Учителите са там, за да ни преподадат това, което трябва да ни да научим. Оттам нататък всичко останало е извън това нещо. Никой не ви кара да сте най-добри приятели с учителя ви, никой не ви кара да пиете кафета всеки ден и така нататък. Обаче трябва да имате поне някакъв steady relationship. В смисъл такъв, какво е смисъла всеки път да се заяждате или нещо от рода, защото това ми се случва почти всеки ден, когато ходя на училище с поне няколко учителя и няколко нали, човека, но няма смисъл от това нещо. В смисъл, много ми е странно, като почнат да хейтят учителите, нали, учениците, като почнат да хейтят учителите. В смисъл, да, окей, всеки, ти не също не си перфектен. Този човек обаче работи от сутрин до вечер. Ти седиш до училище до 2, ти седиш в училище до 2, този човек стои до 5. Отделно работи през половината лято, също в училище. Отделно се занимава да ти проверява малумните грешки на малумните ти тестове. И смисъл, такъв, този човек преживява толкова много неща, за които ти не знаеш, защото изобщо даже не си се замислял, защото не си емпатичен и не се поставяш обувките на останалите хора. Get over it. Това е. В смисъл, учителят ти не ти е виновен, че не учиш и че не ти се занимава, че те мързи. Не е виновен. Така, сега, го не говорим за факта, че има други учители, които са си проклети по душа. Но за тях също има начин как да се справяме с тях. Просто трябва да си намериш цаката с всеки един учител и да не се оплакваш за това, че учителят ти бил гарен и учителят ти бил виновен, че ти не знаеш. Ако имаш желание, имаш и начин, колкото и да е стъркано това изказване, обаче защо аз, примерно, каквито учители да съм имала? Аз съм имала всякакви разновидности от учители. Нито един път не съм била двойка-джийка, нито един път не съм казала, учителя ме е виновен. Ще ходя на уроци извън училище. Ще гледам видеа в YouTube, как ми помагат, нали, онлайн уроци или уча се, или whatever, буквално каквото и да е друго, аз ще се го науча сама. Ако искам да го направя. Въпросът е дали вие искате и дали ви мързи или така нататък. Но it's up to you. Нали, защото има хора, които казват, оценките не определят какъв човек си. Да, не те определят, обаче горе-долу те определят. Защото ако поне малко ти пукаше за това нещо, в смисъл ще да положиш някакво усилие, поне да скарваш четворки, примерно, или петици. Айде да не си отличник, нали? Обаче, в смисъл, това, че може двойки и тройки, просто ти показва някакво безхаберие, нали? Защото някакви хора казват, ама аз отделям повече време на други неща, които не са училище, защото те ще ми помогнат живота, не училището, което fair enough. Обаче, да знам, не го разбирам аз това нещо. В смисъл, много малко хора, нали, аз също не казвам, че училището е най-главният определящ фактор за това какъв ще си в бъдещето или какъв си по принцип, това не е вярно. Нали, аз стоя зад думите, че оценките не те определят какъв човек си, защото аз също съм имала... Не, ще кажа, че съм имала слаби оценки, имала съм 2 двойки в живота ми, едната беше, защото не направих проект, защото бях болна. Добре, както и да е. It's not that hard. В смисъл, ако си, нали, особено ако си човек, който само да учи, нали, само за учебните си часове и ти можеш да напишеш една тъпа домашна задача за един тъп тест, какво се оплакваш? В смисъл такъв. Нали, аз при всичките неща, които имам да се занимавам, освен тестовете и домашните и така нататък, са сигурно 10 отгоре. В смисъл 10 пъти му повече. И аз не съм гъкнала.
и си го правя всичко това, както си го правя. Нали? Това е чисто мое решение, но го правя без да ми е проблем. А ти се оплакваш заради тъпия тест, който имаш. Ами, не го разбирам. Окей, това е тема, за която мога да говоря много. Затова да стига, защото това видео е 25 минути. А това е само хола. Това даже не е всичко. Не мога. А тук няма да има и рязане, защото когато аз почна да говоря на някаква такава тема, не мога да забия, разбирате ли? Нищо тук що забих. Обаче, просто това е някаква тема, която и майка ми викна това, ако го чухте, не знам. Сега ще видя. Но просто това е тема, която ми близка до сърцето и наистина мога да говоря за нея с часове. Така че да. Ако искате някакво такова видео, може да ми кажете също. Добре, окей, сега ще почваме да оправяме. Първо ще да заведа мама какво иска. И почваме да оправяме тази стая, защото е баркоч. Окей, реших, че е безмислено да правя fucking таймлапс на това просто как чистя. Защото това не е интересно, май. Не знам, поне на мен не ми е интересно. Затова ще ви направя едно преди и след на стаята ми. Сега ще снимаме преди, ще оправя и ще снимаме след. Защото мисля, че основната идея на това видео ще бъде този пеп толк, който имахме одеве. Защото реално стана доста дълго, обаче казах доста meaningful неща, поне аз така мисля. Така че ще ме е интересно просто и ще се радвам вие да сте ги чули. Дали ще се вслушате или не знам. Надявам се, но аз просто държа да съм ги казала, защото наистина тази тема е тук в сърцето ми. Така че да, просто ще ви направя преди и след. И най-вероятно ще приключим влога, защото така, в смисъл не знам какво друго да ви снимам за Back to School. В смисъл такъв. Просто си оправям стаята. Това е. И напазарих. Така че най-важното нещо от това видео, което трябва да запомните, беше този разговор, който проведох със себе си. Този монолог, който водих. Така че да. Окей, хайде сега преди и след. Това е sort of room tour, но това е преди. Дивана е просто под всякаква критика. Бюрото ми също. Да, плитките ми. Разбира се, баба ни. Гардероба няма да го правя, аз го правих преди няколко дни. Така че, да. Тук работното ми място, холът, който ви направих. И общо ето, да, това е преди. И сега ще имаме и след. Окей, връщаме се с авторът и просто обожавам. Значи, едно от най-любимите ми неща, това го казвам за много неща, но едно от най-любимите ми неща е стаята ми да е чиста. Обаче, като говорим чиста, говорим да е squeaky clean. Ето го и финалният резултат. Маля хора, много ще обичам стаята. Не знам как ще се разделям с тази стая, честно казвам. Просто... Тук нищо не съм правила, това ме закачахте, тя се е меси без това. Тук имаме така, диванчето го смених, цак, възглавнички, отдят се новичко. Тук гардероба също нищо не съм барала. Значи тук игнорираме плетките, иначе бюрото хора, като ги махнат тия работи, просто нямате идея колко е чисто. И е много яко, защото просто има много място. Сега съм ги оставила тук. Защо фъфля, бе? Сега съм ги оставила тук, защото сега след малко ще седам да плета и ще имаме night crocheting session. Лаптопа си го зареждам, затова е пляснати той тук. И това с това лепи очите на играчките, затова и той е там пляснато, затова не съм го махнала. Но да, ето тук така. Туалетката изчистих я цялата, мале хора. Изчистих толкова много гримове стари. Зак, здравейте. Изчистих толкова много стари гримове и хвърлих толкова много глупости. Ето тук изчистих вече всичките ми глупости, които бяха от миналата година. Това вече е за новата. Готовичко. Просто чака да бъде напълнено. Чакам се вече новите учебници. И сега втората ми любима част, вече след този дълъг ден, е да вляза да си пусна душ, да си сложа нова чиста пижама в новите ми чисти чаршафи, да седна да плета и да гледам Supernatural. Край. Приключваме с видеото. Значи, надявам се наистина да съм ви вдъхнала така малко school energy с този pep talk. Защото просто наистина взимайте всичко, което можете от училище, докато още сте на училище, защото наистина това нещо ще ви липсва и ще съжалявате после. Гарантирам ви го това нещо. Просто ви го обещавам. Действайте без да ви е срам, дали някой ще ви каже, че се мазнете на учителите, защото и това съм го чувала, тя тази се записвам всяка, защото да са мазни. Пича, че обича съп. Това, че не можеш да спелуваш difficult на английски. Не ме интересува, ходи и си мочи балоните и прави там, каквото по дяволите правиш. Не ме интересува. Предпочитам това, предпочитам да ме наричат Teacher's Pet и така нататък и тези всичките абревиатури, отколкото да ме знаят като пиендурница в дискотеката всяка седмица.
Мисля, че е fair deal. Май. I don't know, вие ще кажете. Без да ви пука, записвайте се по състезания, по екскурзии, по проекти, включвайте се в такива различни дейности, защото наистина това първо ви обогатява много повече като хора, помага ви изобщо чисто личностно да се развиете. Второ, ви подготвя за супер много ситуации, за в бъдеще, които ще ви трябват и в работа ли било, или в каквото ще да е било. А най-хубавата част, най-сладката част от всичко, която идва заедно с всичко останало, е точно хората, с които ще срещнете, защото просто това са незаменими приятелства. Стягайте се. Искам ви The Biggest Academic Weapons тази година. Забавлявайте се и правете неща, които ви харесват, без да ви пука от чуждото мнение. Моля ви! Мале, това ще го говоря, това ще го казвам, не знам, докато умра. Докато умра. Това е. Така, това утре пак е много дълго, пак почвам да япвам. Трябва ми се карате вече. Трябва ми се карате. Така, стига вече. Пожелавам ви една много успешна година, манифестирам го на всички вас, ето така. Изсмуквам мързела и демотивацията от вас и ви изпращам много любов, много мотивация, много енергия. Окей, стига. Но да, наистина, стягайте се и ви пожелавам една много готина и хубава учебна година, защото наистина това са ви най-хубавите години и ги живейте, моля ви. Така че, благодаря, че гледахте видеото, надявам се да съм ви помогнала, ако ви е харесало. Как беше? Щупете лайк бутона, абонирайте се за още подобни видеа и ще ви видя в следващото видео. Бай-бай!